Интересни идеи за бъдещето на Враца, за задържането на младите хора в града и развитието на региона като туристическа дестинация се обсъждат по време на конференция, която се провежда в рамките на два дни. Инициативата е на Фондация Америка за България. По какъв начин е избран град Враца за провеждането на подобен форум, обясни Надя Захариева, програмен директор за развитие на частния сектор. Преди една година фондацията избра три града, Габрово, Разград и Враца, в които да поработи повече с местните общности, така че да има някакво въздействие положително върху развитието на града. Но ние не искаме да диктуваме това, което трябва да се случва в градовете, а искаме тези инициативи и идеите да излязат от местната общност. И по тази причина правим тази конференция на бъдещето. Поканихме над 150 човека. От какви сфери са избраните участници в конференцията и какви са задачите им в рамките на два дни? Включили сме хора от най-различни сфери – образование, изкуство, култура, спорт, туризъм, администрация. Защото за нас местна общност означава всички активни хора, означава кметството, означава областната управа, администрацията, всички заедно хората, които искат да направят някаква положителна промяна в града си. И в продължение на два дни да разсъждават върху идеи, с които града да привлича туристи и да прави така, че младите хора във Враца да избират да останат в своя град. Конференцията бе открита от заместник кмета Мария Попова, която приветства участниците. Надявам се тук във Враца, съвместно с организаторите и Фондация Америка за България, с които работим доста успешно, да реализираме проекти, които да бъдат устойчиви във времето, също така, които ще допринесат за благоприятното развитие на града. Надявам се да излезат от тук едни прекрасни проекти, проекти, които не са просто усвояване на средства, проекти, които имат във времето икономическа възвръщаемост, просто да остане следа от вашия уъркшоп днес. Повече за целите на конференцията разясни Ивата Ралешкова. Идеята е всички заедно да се съгласим около една обща визия, едно общо разбиране за това какво сме, какво имаме и какво можем да направим. Разбира се, всички тук представляват различни заинтересовани страни, различни групи, интереси имате, но все пак, когато говорим за нещо общо, когато искаме да постигнем нещо общо, се обединяваме около това, около което сме съгласни. Тук не разглеждаме конфликти, тук не разглеждаме противоречия, тук вървим около тези неща, които ни обединяват, а не да ни разделят. Затова целта ще бъде наистина да разработим една обща визия, цели, приоритети за развитие, така както ние виждаме развитието на Враца за следващите няколко години и най-вече да набележим конкретни стъпки, с които да вървим към постигането на тези цели и на тази визия. В другите два избрани града, Разград и Габрово, подобни конференции за бъдещето вече са проведени. За реализацията на идеите, набелязани в Габрово, фондацията е отпуснала 150 000 лева, които са дадени на съществуващи от 15 години обществен дарителски фонд. Враца също ще получи подобно подпомагане. Тук е на път също да бъде регистриран, даже мисля, че вече регистрацията излезе на обществен дарителски фонд. Той ще се опита да набере средства на първо време между местната общност, преди ние да се намесим, но и тук предстои такова дарение от наша страна, за да подпомогнем местните идеи. На каква стойност е дарението? 150 000 лева. Предполагам, че това ще стане в рамките на 6 месеца, може би. Когато обществения фонд, той все пак е току-що регистриран, няма 15 годишна история като в Габрово, когато те направят първия свой проект, за да покажат, че могат, че има желание, тогава и ще се намесим и ние. Очаква се първите положителни резултати от проектите, набелязани по време на конференцията, да бъдат факт в рамките на около година, като съвместната работа с фондацията ще продължи и занапред.